каза още: някой си човек имаше 2 сина. И по-младият от тях рече на баща си: тате, дай ми дела, който ми се пада от имота. И той им раздели имота. И не след много дни по-младият син си събра всичко и отиде в далечна страна и там разпиля имота си с разпуснатия си живот. И като издиви всичко, настана голям глад в онази страна и той изпадна в лишение. И отиде да се представи на един от гражданите на оная страна, който го прати на полето да пасе свине. И желаеше да се насети с рожковете, от които ядяха свинете, но никой не му даваше. А като дойде на себе си, рече: колко наемници на баща ми имат излишък от хляб, а пък аз умирам от глад. Ще стана да ида при баща си и ще му река: тате, съгреших против небето и пред тебе. Не съм вече достоен да се наричам твой син. Направи ме като един от наемниците си. И стана и дойде при баща си. А когато бе още далеч, видя го баща му, смири се и като се завтече, хвърли се на врата му и го целуваше. Рече му синът: тате, съгреших против небето и пред тебе. Не съм вече достоен да се наричам твой син. Но бащата рече на слугите си: скоро изнесете най-хубавата премяна и облечете го, и турете пръстен на ръката му и обуща на нозете му. Докарайте огънето теле и го заколете, и нека ядем и се веселим. Защото този мой син бе мъртъв и оживя, изгубен бе и се намери. И почнаха да се веселят. Ето така обича Бог.